Абе, Джастин, нещо ми е много скучно, бе. Няма какво да се прави. Я с тъптията, бе. Винаги сме имали какво да правим, а сега няма. Да. Али, усещаш ли нещо? Да, усещам нещо, че се става. случва. Някакво енергийно поле. Да. Не! Али! Къде сме? Но си не знае. Къде сме да му Къде се се види? телепортирахме? Но тук всичко изглежда толкова старо. Да. Все едно сме в 15 век. Да, Но не май верно сме. в 15 ли век сме? Да. Или сме в малко по-късен, някъде 19 век. Тук има толкова стари къщи и планини, но как се Разрушени. случи? Али! Ние все още сме на 10-я етаж. Бати ви случи на... Не е толкова високо. Добре. Трябва да намерим Добре. Трябва най-приемливото да се обяснение измъкнем от тук някъде. и да се справим с ситуацията. Трябва да намерим изход от тук. Огледай се. Къде сме да му си не знам. Телефон прозорец. Да. Пробваме. Ладно, много ще отключен. Не може за лоскане. Ами ето тази. Тя. Има много буклуци пред нея. Да се види, залъстане. Ами, Този прозорец? да, може да е отворен. Изглежда, че някой се живее населя. там. Да. Отворен. Ами айде, това ни е шанс. Аре, много тихо да не чуя. Да. Давай. Много тесно. Добре. Вау. Чум някакъв шум. Това е някаква къща. Добре, се излизваме на Добре, пъти. се излизваме. Ще фанат ли... Не знам какво. И аз. Айде. Случва някакъв процес. Чувам да говорят. И сега какво? Там има хора да бягаме. Тихо. Изнимай се, бързе. Бърже. Сега на къде? Къде сме? Изглежда, че сме в някакво село, но... Къде? Али? Тази улица ми изглежда много позната. И на мен. Това да не е оная улица. Виждал съм снимки. Това е улицата пред блока ни. Али, това е улицата пред блока ни. Това е нашия блок, но ние сме в миналото, 20 век. Ами тук мога да ти кажа, че Това е куче. че се случва. Гилбърт, значи то вече е ясно, че това е нашия квартал от преди 1 век, но това не значи, че трябва да останем тук. Да. Тук ми харесва Джастин, но трябва да намерим начин да се завърнем в бъдещето. Да. Но как ще стане това? Беше много странен ефект. Изведнъж всичко започва да се върти, целият свят и ето, от бъдещето се озовахме в миналото. Как става това? Не знам, но трябва да намерим начин да го правим. Тук много ми харесва, но не може. Не може. И на мене. Трябва да се завърнем в бъдещето. Навсякъде има стари къщи, хубави дворове с зеленина, но... Ама ние трябва да се върнем при блоковете и компютрите. Да. Ще измислиме начин. Да. Айде. Да влизаме в къщата.
Извинете, може ли да останем? Може! Добре. Айде. Ние ще сме в горната стая. Уоу! Какво беше това, бе? Не знам. Значи в един момент бяхме тук, отворихме вратата и се озовахме някъде на открито. На някакво място. Но къде се озовахме? Не знам. Аре, пробваме пак. Много е странно, айде. Не Сега става. не. Това е обикновената стая. Да. Ами ако Как го така? направим пак. И как стават тези номера? Не знам. Я опитай пак, може на друго място. О, това е тази кошара, бе! Абе, що сме в кошар, бе? Какво е това? Ти в клуците. Да. Аре се връщаме. Айде. Аре. Ти якото. Значи тази врата е яката. Тая врата водил джунглата, водил кошарата, какво е това? Къде ти? Аре, сигурно това е ключа да се върнем вкъщи. А този свят е много сбръкан нещо. Да. Много е сбръкан. Надявам се да стана всеки момент от леглото. Трябва Се да събуда. намериме начин как нормално да си влизаме. Трябва да намерим начин да То може да ни контролираме, озове навсякъде. да контролираме тази врата, Да, някак си. за да се върнем вкъщи. Но как? Али, какво видя? Видях кошарата. Така ли? Да. Ай, Гилбърт, виж, това е спалната. Да! Какво прави тука? Аре да я видиме. Аре. Но Вау! къде се озовахме? Не знам. Защо така се озовахме? Чакай бе, това са пак е стаята. Другата спална. Ей, Джастин, ами ако минеме от тук, ще се озовеме ли там? Не знам. Айде да Гилбърт. пробваме. Аре. Вау! Това е якото. Майо, това яко. Абе, какви сте вие, бе? Абе, Това не правите така. така? Аз Какви излизам сте, бе? аз съм истински. къде се правиш? появи? Вие не Защо излизам бе? там, бе, аз излизам там. Вие реално ли А ти излизате? къв си, бе? Мен Какво правиш уважаваш там? ли ме, бе? Абе, Как що се двама виж бе, мани бе, още? бе? Аз бъди... Честно. Абе, сънувам ли? Ваше Къде ще реално отивам, бе? разбирате, бе. Какво става Тебе тук, те бе? уважавам, Сигурно си е какво нещо. разбирам, Ние халюцинирам. тук сме Много два сбъркал брати. става. А ти уважаваш. Излизаме нещо и се гледаме Става тук, бе. Какво Става, Абе, бе. Не аре, мога сега, повярвам. Бе, тук. Абе, я и ние се. О, бе. Али Шерлок Аре, Холмс? бе, Че имаме го на пара да... Къв си ти, бе? Вау! Какво правиш тук? Ами, светът се завъртя и се озовах тук. Да, и с мен стана на така. А знаеш ли начинът да се върнем обратно? Ами да, трябва да видиш на хълма и да изчакаш света отново да се завърти. Еми супер! Аре! Аре! Свършиха ни водните запаси. Ама ние сме на хълма! Али... Усещаш ли ето? Да, започва. Започва! Започва! Става май, да? Стана. Ето! Тук сме. Отново сме тук! Къщи сме. Най-накрая! Ето! О, е. Вкъщи сме! О. Най-накрая! Ох, Гилбърт, мисля, че всичко това е било само илюзия. Да, и аз. Искам да пробвам нещо. Добре.
Абе, мамо, на Видо квартал не е имало река преди. Как бе, имало е. Абе, това, как ти беше името? Отврат. Я виж как чипса ни Kako je ovako solta, ako je ovako, čovjek se Добре. Солено. Да, Nema времето. добре. Ей, Абе, отврат. Значи, да, трябва да намерим начин да се жмъкнем. Аз съм Едвард. Не си Едвард. Трябва да намерим начин. Малко сложно. Значи ние... Трябва да намерим начин. Ара си завъртиме света. Не е толкова просто. Толкова е. Трябва да измислиме какво. Ще вземем една опора и един лос и ще го завъртиме. Значи, трябва да измислиме какво да снимаме. Това трябва да снимаме по-нататък. Трябва да измислиме. Ще снимаме? Не. Не, ще вършиме този филм и после ще снимаме тази. Не, ще снимаме така мисля, после ще си го вършим. Това филм. Средно. Не, хайде. Не трябва да има разписание. Само бомба, не си знаем. Не го знаем, знаем си знаем. Да, добре, аре. Но стигна по разписание. Добре. Виж какво чип са ни донесли хората. Явно са дружелюбни, искат да останем. Черпат. Да. Танят ми. На прабългарски език. Правя знак, че ще мога да остана от техната къща. Езикът е римски. И да се презивее, има и мен. Така? О, картофен чипс. Но той е норма, ама ще останем. Това е домашен български чипс. Това е. Мисля, това. А, солено. Да, това се Малко ни звуча. Ние сме отчепи солко, не може да се дизне. Да, ние сме свикнали. Тере. Ще би сол. Я так. Аз съм Едвард. Той е отврат. Аз съм Гилбърт. Но какво? Аз съм Едвард. Аз съм Джестин. Той е отврат.